Точно преди 6 години Дуловската болница беше на косъм от закриване заради дългове от близо 4 милиона лева и масово напускане на персонала. Днес с финансовата помощ от общината здравното заведение не само оцелява, но дори привлича и специалисти. Сред тях е доктор Хриска Василева, която преди месец е постъпила на работа. Поканиха ме в Дуловската болница, но имахме и тук покана. Аз там бях неонатолог само, а тук ще работя и с деца, което за мен е по-приятно също. И това ме привлече. Освен детското отделение, в което работи доктор Василева, в болницата функционират още три отделения. Тук имат готовност през януари да възобновят и хирургичната дейност. Този проблем е почти предрешаван при нас, защото сме успели да намерим тези така необходими за стандарта колеги. И въпрос на време, може в началото на следващата година, да не ме чува дяволът и да ни показвам в лош час и хирургичното отделение да се разкрие. Именно защото успяхме да намерим необходимите кадри. И ако проблемът с кадрите е на път да намери разрешение, то основното бреме за болницата си остава здравното обслужване на пациентите без здравни вноски. Тук на двама осигурени се пада по един неосигурен, който на практика източва сметките на лечебното заведение.